Здравейте, киномани! Вие сте отново с подкаста на Кино. Това е епизод 113. Както обикновено, аз съм Лъчо Георгиев и днес съм заобиколен виртуално от две прекрасни дами, които са ви изключително добре познати, предполагам, а именно Леда Гочева и Сузия Спарухова. Здравейте, момичета! Здравей! Здравей! А, така, с бутилката нагоре. Леда, до този момент... Къде ще излагаме? Имам чувство, че чакаше само да кажа здравейте и ти винага да покажеш какво правиш. Ма естествено, иначе изглежда странно, трябва да се знае. Дигни чашата, Леда. Леда, дигни чашата да я видя, така. Виж какъв срам и позор, аз нямам нищо за пиене, трябва да ходя сега да си взема нещо за пиене. И той има повод, между другото, има повод да пием, защото днес в датата на записване е 30 август, но след два дни, може би вече в момента, в който гледате това видео, а сигурно е доста по-късно, но на 1 септември канала на Кино официално прави не една, не две, не три, а цели 4 години. О, найс! Празник е! Честит рожден ден на нас, да. Да. На другите като Дринов Благой, паща ще им пишем неизвинени отсъствия, но пък имаме една много така групова снимка, която си направихме докато се видяхме в България, която ще постна в социалните медии, може би вече сте я видяли. Кога чакаме тази снимка? На първи, като дойде в рождения ден, ще я пусна. Въпросът е, че искам да използвам този повод да благодаря на всички вас, на нашите зрители, които редовно ни гледат. Канал вече има 822 абоната и всяко видео, което се качва, редовно се гледа от стотици хора, което на мен лично ми прави голямо удоволствие да видя, че има така following. Има хора, които ни гледат, които редовно питат кога ще има епизод, кога ще пусвате това. Така че това са малки моменти, които нас много ни радват, слагат усмивки на лицата ни и вярвам, че говоря от името на вас двете, на Тринов, на всички останали, като казвам, че на нас ни е изключително приятно да се събираме, да си говорим за кино, за шоу-бизнес и да се забавляваме покрай това нещо и да го правим с вас и всяка обратна връзка е така, идва до сърцата ни, много го оценяме и ако случайно някой е забравил да се абонира за канала, да го направи сега, помогнете ни да стигнем до 1000 и нагоре и така. Кажете на приятелите си. Да, на приятелите си. Но аз искам да кажа, че да добавя към това, което вече Лъчо каза, колко ни е приятно да се събираме. И всъщност снимката, която си направихме, когато ти беше в България, когато беше в София, се събрахме едната вечер. Според мен говори... В смисъл, ние си направихме няколко снимки, но те всичките говорят за това колко ни беше готино тогава. Нали? Като се видяхме. Да. И всеки път, да. Абсолютно. И всеки път. Точно така. Винаги е приятно, да. Да. Абсолютно. Еми, какво друго ни остава, освен да продължаваме напред. Не мисля, че имаме намерение да спираме в стане скоро време. На нас винаги ни е приятно да си говорим, без значение от разстоянието, от часовите зони и какво ли не. И пак искам да благодаря на Леди Назузи за това, че се включват редовно и днес ще си говорим за това какво да гледаме през месец септември. За съжаление, лятото си отива, идва есента, аз съм изключително щастлив, защото есента ми е любимия сезон и почваме с така септември, малко по малко се доближаваме до скоровия сезон и до края на годината, влизаме в последната третина. Има много неща за гледане на голям екран, на малък екран. И ако нямате нищо против, мисля да мина директно към списъка, който съм си подготвил. Преди да влезем към септември, само държа да отбележа, че вчера излезе един бърз тизър, където казаха, че всъщност вече по Apple TV Plus може да гледате удължената версия на Наполеон. Знам, че филма събрава изключително така поляризиращи мнения. Някой го харесва, други го мразят с чарвата, трети не искат и да чуват за него. Но новата версия е с 48 минути по-дълга. Аз лично мисля да изгледам все пак да дам шанс да видя дали оценката леко ще се повиши или понижи. Но интересно ми е, ако някой го е гледал, да каже мнение. И с това директно скачваме в септември, където месецът започва с 5 септември. Стриминг платформата е Peacock, а заглавието е Fight Night – The Million Dollar Heist. Това е филм, който е базиран на действителни събития и се случва през 1970 година по време на боксов матч с Мухамед Али. И каст е изключително впечатляващ. Мисля, че е изцяло черен каст. И имаме Кевин Харт, Тараджи Пи Хенсън, Теренс Хауърд, Дон Чидъл, Самуел Джаксън и още куп други познати лица. Като идеята е, че по време на боксовия матч той се използва като фасада, за да могат да се извърши този банков обир, който се обърква. И излезе трейлър вече за сериала. Ако някой му е любопитно, може да го погледне. Сериал е 8 епизода, пак казвам Peacock. А пък на 5 септември, същия ден, по друг стриминг гигант, именно Netflix, ще излезе друг мини-сериал, който се казва The Perfect Couple и е с нашата любимка Никол Кидман. Също така ще видим Лив Шрайбър и Дакота Фанинг. Той е базиран на книгата на Елин Хиндербранд и разказва за млада двойка, които се женят. Жената отива на гости в семейството на мъжа, обаче
тяло на човек се появява на плажа, което отваря доста така въпроси и проблеми с семейството. И изглежда изключително любопитно. За него също има Тревър, може да го погледнете. А пък на 6 септември излиза Beetlejuice 2, дългочаканото продължение на Тим Бъртън с Майкъл Китън и Винона Райдер и Джена Ортега, който вече между другото онзи ден направи своята премиера на фестивала в Венеция и получи така сравнително добри отзиви. Мисля, че има около 75-80% одобрение в доматите и така получи 4-минутна овация. Дами, от тези три заглавия, за кое сте така наентусиазирани, кое ще гледате и кое ще пропуснете? Давай, Леда. Ами, аз съм... чак ентусиазирана, може би не е думата, но аз ще гледам Beetlejuice. Според мен Beetlejuice изглежда не зле. Да, разбира се, доста по-различно от първия, заради просто от това, че толкова се променили ефектите, възможностите на това, което може да прави киното. И изглежда, разбира се, много по-лъскаво и доста по... така CGI, отколкото практически ефекти, но според мен въпреки това, поне по трейлерите, поне по това, което сме видяли, ми изглежда все едно е докаран баланса и е повече фокусирано на героите, както трябва да бъде. И всъщност аз имам интерес към Beetlejuice. Аз страшно много харесвам Майкъл Китън, Джастин Теру, според мен е готин, Моника Белучи, винаги. И според мен има какво да се... Има какво да се надяваме за този филм. Наистина, както ти спомена, получава, даже бих казала, изненадващо позитивни отзиви, имайки се предвид колко негативно са настроени хората към такъв тип продължения след еди колко си десетилетия. И ще видим какво ще стане. The Perfect Couple, вероятно, също ще го загледам, но не знам достатъчно за него. А Никол Кидман, според мен, има по-интересни проекти в телевизията, така че ако не ми хване моментално погледа, едва ли ще се задържа на него. Mm-hmm. Иначе това за мача... Да, моля? Довърши. Това за мача за Мохамед Али въобще нищо не знам за него. И звучи като интересна история, но каста, който ти изброи, ако Кевин Харт е на главната роля, това ще бъде изключително дразнещо. Значи, спокойно, не е, да, аз не съм офен, обаче не е комедия, или поне не е точно комедия. По-скоро е криминален филм, обаче с някакви елементи така, нали, на драма, комедия, такива работи, така че е по-лежерен. Няма да се взима на сериозно, но няма да е баш комедия тип Кевин Харт, така че мисля, че мога да изпълнете. Като резюме, това, което ти прочете, звучи интересно, обаче не съм сигурна, че има това какво да запълни 8 епизода. Ами и аз така мисля, че го стречнат излишно, но пък да. За Никол Кидман, като каза, аз наскоро гледах Експатс, който също е сериал, в който тя участва и така пак за пореден път прави много добра роля, сериал е доста по-сериозен и по-тежък, но за Beetlejuice само искам да спомена, че трябва да си припомня стария филм първо преди да гледам новия, им чувствам, че е малко от този тип заглавия, които чисто заради имената, които изброихме, е задължителен за гледане, но не си сигурен дали си надъхан да го гледаш и дали ще ти хареса. Но интересно, че Тим Бъртън през последните години прави доста флопове, изключително лоши филми, бих казал. И това някакси е не точно завръщане във форма, но да кажем, че е по-скоро в тая насока. И на мен лично би ми било интересно, както ти каза, Майкъл Китън се гледа в абсолютно всичко. И даже тук при положение, че е остарял, вече им чуш, че не се налага да му слага толкова много грим и си личи, че е по-възрастен. И му отива на героя някакси да е малко по-така неразлагащ се, ми как да кажа, по-бит. Отпуснат, да. Зази. Значи аз също имам много силен интерес към Beetlejuice. Четох някакви ревюта от Венеция. Любимия ми момент от Венеция до този миг е Моника Белучи пристига на фестивала, слиза от лодката. Не знам дали сте гледали това видео, но тя сега... Еми, препоръчвам на всички почитатели на така жената естетика, да го видят, тя с една такава вълниста коса, с едни големи, с една супер пита по нея рокля. Печели. На бели точки. Нейна чест съм с тази рокля. Това много изрязан от декулте и тя просто маха. Тя е Моника. Ти такава... го пусна на slow motion да го гледам. Какът те е срам, бе? Какът те е срам, бе? Мисъл, как не те е срам? Тя е Моника Белучи, тя за срам не е чувала. Абсолютно. Има една фотосесия, която е чисто гола само по чуропогашник.
чуропогашниците до този момент изглеждаха зле, но когато Моника бе учила се чуропогаши гола, ти си такъв, да бе, окей. Завиждам на чуропогашника, само това ще кажа. Да, Тим Бъртън, аз смятам, че Тим Бъртън, да не е покрай Моника бе учили друго, но аз смятам, че това, което съм прочела и съм видяла от Beetlejuice, звучи ми все по-добре и по-добре. Много се надявам да е. Пишеше, Guardian бяха написали, че е фен сервис, а повече, по-голяма част от филма. Аз нямам проблем с тия неща. Много харесвам първия, много харесвам Майкъл Китън. Каста е чудесен. Историята винаги е така... На мен и първата ми харесва, аз го помня доста добре. Харесвам естетиката на Бъртън, тя е много характерна. Той си работи човека в... Той прави анимации като игрално кино, което е най-якото при него. И... Да. Това се случва, че последните години той имаше флопове и много се надявам Beetlejuice така малко да изгази, така да излезе от тази, така, тоя луп на лоши неща, които правеше, които бяха такива едни средняшки. А иначе филма с Мохамед Али, сериала, извинявам се, аз също не съм чувала нищо за него. За разлика от вас, аз нямам проблем с Кевин Харт, на мен той ми е... не знам дали би го гледала, но перфектната двойка, между другото, книгата, на която е базиран, я има на български. И хората могат да си я вземат да я прочитат, ако им е интересно. Сега корицата изглежда потресаващо, изглежда като от тези, дето са немските романи любовни, не се обличи. Но на мен, аз харесвам този жанр телевизия. Напомня ми на 9 перфекти непознати, напомня ми на имаше един трилър, не знам дали се го гледаш, Шамарът се казва, или Плесницата ли го бяха превели, не знам. Напомня ми на Big Little Lies в същата да ми е. И тъй като той имитира стила на 10 малки негърчета на Агата Кристи, нали, много хора на едно място, един умира и оттам нататък започват някакви събития. Ми е интересно да го видя. Сега може и да е някаква тъпотия, естествено, защото те трилърите изглеждат от една страна лесни за правене, от друга страна много е лесно да ги скапеш. Но тук каса звучи добре, Никол Кидман е супер, така че този... Аз точно за това си мислех, точно тип, примерно, Big Little Lies заради Никол Кидман. Дали, звучите и по този начин. В Big Little Lies от първия епизод ти знаеш дали тази история те интересува или не. Мен, примерно, ми беше изключително интересна. Но още от първия епизод. Докато и това е хубавото, че по принцип в тия сериали, като изгледаш един епизод и знаеш дали просто си зарибен и искаш да знаеш още и още и още. Знаеш какво се случва или на те вълнува? Или си просто въобще не ме интересува. Някой е умрял, сигурно е тоя и да. Дай се къп, чао! Да, така че хубаво е, че бързо се усещаш. И хубавото на Netflix е, че всички епизоди ще са available в един ден. Тоест, ако решиш, падаш и маратон. Да. И са само 6 в този случай, като при 6 епизода, е така ще ги изгледам. Да, един път. Добре, минаваме напред. На следващата дата, на 7 септември, имаме документален филм по HBO Max, който се казва Wise Guy, David Chase and the Sopranos. Това за всеки фен на сериала може да го чекне, излезе трейлър онзи ден. Аз лично съм надолу на дъхън да го видя. На 13 септември излиза 2 заглавия. Едното е Speak No Evil, който е ремейк на европейски филм от 2022. Прекалено скоро ще е ремейк и още не е нужен, ако питате мен, но заради Джеймс Макъвой ще се гледа и ще видим какво са сготвили там. Дрино вече се изказа изключително негативно по негов адрес, но аз имах възможността да гледам оригинала съвсем наскоро. Това е част от последно гледане, но ще го спомена сега, че оригинала така ме смаза емоционално, чисто като история, като герой и финал, най-вече финал. Не мога да го препоръчвам на всеки, защото е изключително тежък за гледане, но като кино е страхотен и не мисля, че има нужда от ремейк, но ще видим какво са направили Blumhouse и компания. А иначе на същата дата излиза пък комедия с Дейв Батиста, The Killer's Game, който, ако сте гледали трейлър, знаете какво да очаквате. Поредната така губенка на време с Батиста, но пък същевременно сюжета е така доста завъртян и малко по-интересен спин на немните убийци и на това как той мисля, че страда от загуба на паметта или нещо такова сърт. Лекарят му казва, че има неизлечима болест. Той се самопоръчва себе си да го убият, но в един момент се оказва, че изследванията са грешни и той всъщност не е болен, може да живее. И сега се опитва да се справи с всички серийни убийци, които тръгват по петите му. Така че, ако някой е в настроение за нещо по-лежерно, може да го пробва.
А иначе на 15 септември излиза втори сезон на Тулса Кинг с Силвестър Сталон. Аз още не съм гледал първия сезон. Изглежда изключително интересно, но така и не съм стигнал до него. Може би като се съберат повече сезони, ще седна да ги изгледам на един път. И на 18 септември излиза Агата All Along, който е продължение, сериал по Disney Plus от Marvel Cinematic Universe, тази главната, че забравя Катрин Хан. Да. Еми, продължава се историята от WandaVision и вече има трейлър за това нещо. Ако някой така му е интересно, може да го чекне и да каже какво мисли. Момичета, на този етап вие за кое сте така с два палеца горе и за кое сте по-скоро не? Леда. В Катрин, Агата All Along, аз ще го гледам. И то не защото толкова не мога да изпусна нещо на Марвел. Всички знаем, че първо този период мина и второ достатъчно вече сме така се разочаровали. Но абсолютната истина е, че не заради толкова Marvel Connection-а, а заради това, че на мен ме кефи естетиката, която изглежда от трейлера. Изглежда ми такова едно забавно тип гоф, все едно, леко мрачно, но също и с чувство за хумор, въпреки че така хорър моментите дори на трейлера изглеждат все едно са доста добре направени. Естетиката, която показват в трейлера, на мен доста ми харесва. Освен това, Катрин Хан е страхотна в тази роля. Тя е изключително добра комедийна актриса, но в тази роля, особено в която трябва да е хем, нали, така леко сексапилна, хем чаровна, хем опасна, на мен много ми хареса и аз ще го гледам този сериал. Разбира се, нямам някакви изключително високи очаквания, защото все пак сме в периода на Марвел, който сме. Но аз наистина ще го гледам по-скоро заради самостоятелната му естетика, отколкото заради връзката с общата вселена. Това Speak No Evil, аз по същия начин като тебе, т.е. не съм го гледал още, но и на мен Дринов ми каза, че оригиналният филм трябва да се гледа и съм се подготвила да го гледам, но не съм стигнала до него. Но просто аз толкова много харесвам Макавой, той е толкова добър в това да бъде крипи. Да. И наскоро го гледах пак на кино тоя трейлер и просто той е моментално ти искаш да го гледаш тоя герой, какво прави и защо е такъв и какво му се случва и каква е схемата там и просто заради Макавой ще гледам. Кажем, ако не беше Макавой или някоя друга голяма актьорска звезда, то филм ще отиде директно на стриминг някъде да се забрави, но тъй като той и целият маркетинг се върти около него, сякаш и хората, ще го гледам. Да, абсолютно е така. Също, че изгледам първо оригиналния филм. Виж сега, аз мисля, разбирам какви са притесненията, обаче, примерно, от време на време се правят добри ремейкове, когато не се опитат да ги променят нещо. Ами, примерно, преди няколко години, нали, направиха един, който беше датски оригинално и беше за един, който е такъв, дига телефона се едно на спешния телефон и после Джейк Джиленхал го игра. И филма беше буквално едно към едно ремейк. Не мога да си спомня как се казваше. Да, сещам се за кой говориш. Понето ти сподаваха. Точно така. И беше едно към едно ремейк и според мен доста добре се беше получило. Не се бяха опитвали да го променят. Просто ето, нали, правим го за англоезична публика. Сега, има ли смисъл от това и не могат ли хората просто да гледат с субтитри? Това е тотално друг въпрос. Но когато не се опитат, нали, сега да го подобряват оригиналния, ами да си направят едно към едно ремейк, според мен може да се получи това не зле. Добре. Да. Значи първо аз чакам Wise Guy David Chase and the Sopranos. Много го чакам, много ми хареса този трейлер, защото David Chase, когато аз се подготвях, тъй като правих епизод за Сопранос в Партньори срещу престъпление, защото Сопранос направиха 25 години, и аз изгледах целия сериал наново. Бях забравила супер много неща. И след което реших, че няма да гледам... филма, който те направиха в последствие с сина Джимми Гандолфини, ами ще изгледам спешали, тъй като по време на 20-та годишнина тя се падаше по време на пандемията. И каста всъщност правиха разговори по Zoom, имаха специални срещи и така нататък. Има един Zoom подкаст, който Talking Sopranos се казва.
в който Майкъл Империоли и още един актьор говорят с част от каста, включително с Деви Чейз. И много истории бяха разказани зад кадър, как се е случвал сериала, нещата, които са направили. И всъщност най-интересното нещо е, че Деви Чейз се вдъхновява за историята на Сопраното със собственото си детство. И една от любимите ми истории е един от актьорите, сега ще ви излъжа кой беше точно, но когато той отива на кастинг, той го разказваше това, отива на кастинг и започва да чете сценария, нали, някаква сцена, която сме дали. И отива при Деви Чейз и му казва, бе, човек, бе, каква е тая майка отвратителна, майката на Тони Сопрано? Ужасен човек. В смисъл, никой, никога няма да повярва, че съществува такава жена, тя се държи така с децата си. И Деви Чейз просто го поглежда и му казва, това е моята майка. Вдъхновена от моята майка. И всъщност това, което се вижда от трейлера на Wise Guy е, че той разказва за детството си и за това как това, което на него му се случва, и той много е държал каста да бъде от италианци, от хора, които са с италиански корени, целият му каст, защото самият той е такъв. И много е държал те да приличат на хората, от които всъщност историята е вдъхновена. Нали, оттам така вече има художествена измислица, мафиотски сериал. Но Сопранос не случайно е икона икона в телевизията и много сериали и филми са вдъхновени именно от тях. Те самите ползват вдъхновени от Кръстника, от мафиотските филми още през 40-50-те години. Но в последствие Game of Thrones, Breaking Bad, Succession с сериали вдъхновени именно от Сопранос, от естетиката на Сопранос. И чакам този сериал с огромен, нали, това мини документално там нещо, с огромен интерес. Тулса Кинг ти го спомена. Аз още само му се каня от Тулса Кинг. Той е у нас излучва в Sky Showtime, така че ако имате абонамент, той е там. Само му се каня заради Силвестър Сталон, който страшно много харесвам. И много искам да го гледам, но не съм му се наканила. Ще изчакам сега втори сезон. Да, ще изчакам втори сезон да излезе и в крайна сметка ще го изтръжкам. Това с Дейв Батиста, което спомена, звучи като такова brain damage. Да, да. Обаче Дейв Батиста ми е мега любим. И най-вероятно в някакъв момент, в който искам просто да се... Това е guilty pleasure. Това е guilty pleasure film. То даже не, то е такова срамотно чак за гледане. Обаче Дейв Батиста е като периода ми, в който гледах Кетч. Той беше много кратък, но си бях харесал един кетчист и много активно гледах всяка вечер Кетч. И до мига, в който направих интервю с кетчист, и той се казва тъп като галош. И аз спрях това. Това е в момента. Кой това? Кой това? Кетча. Обаче ми доставаше нечовешко удоволствие да гледам в началото. Той е кетчиста. Да, да. И, той Батиста. Не, Батиста? Не беше Батиста, беше някакъв друг много глупав човек. Не му помниш името даже, смятай. Аз не му помня името. Помни само как изглеждаше. Но Дейв Батиста не е глупав, той е доста по-интелигентен и ми доставя същото удоволствие да го гледам на екран. Смисъл, жестоко ме кефи, така че този филм един ден може да си причиня това да го изгледам. И какво друго спомена? Агата Олалонг, който със сигурно се гледа. И Speak No Evil. Сега, Speak No Evil, аз съм си го... От много време аз избягвам датския оригинал. Защото съм гледала трейлера, чела съм синопсиса, много харесвам датски и изобщо шведски, датски и прочие филми. Аз харесвам начинът, по който те правят драми, криминални истории. Те са брутални. Те са брутални в такъв смисъл, в който чак ти е неудобно, че гледаш... такива неща. И мен много ме е страх, че ако гледам оригинала, няма да искам да гледам американския. Много рядко, аз съм съгласна това с Леда, което каза с Джейк Джиленхол, но съм гледала, не знам дали сте гледали Мостът, Брън Брън, който е шведско-датски оригинал, който в последствие американците направиха с Даян Крюгер. И тъй като аз съм гледала оригинала, този с Даян Крюгер ми се стори направо като... беше не мога, смешно елементарен. Слушай, това е точно като с Intouchables, този френски филм, който е уникален. Да, изведнъж гледаш Кевин Харти и този Брайан Кранстън правят американски ремейк 3 години по-късно и си кажеш защо е. То беше, нито беше смешен, нито беше емоционален, както френския оригинал. Аз съм гледала, имам добър пример, The Killing е по принцип шведски, даже не шведски, а датски оригинала. Той е политическа драма с елементи на убийство. Има там едно убийство и политическа драма. Сега, датски оригинал е много по-сложен, когато говорим за политическа тематика, просто защото е съобразен с това, че те са кралство и с всичките им там неща, свързани с парламент, всякакви принцеси и прочее.
Американски е по-лайт, но въпреки това им се беше получил добре. Американски се Да, беше да. Много Има, добре. има случаи. Те наистина някой път... когато американците правят ремейкове, те някой път са така поизмити и то защото те просто трябва да, трябва да се харесат на много повече хора. Много Обаче... по-комерциални са. Много Да, по-комерциални. да. Обаче някой път напипват начин по който или да го направят едно към едно, или пък моето друго любимо е така да го променят, че то да пасне за американската реалност, нали? Защото, както ти казваш, примерно, в... те не могат да направят сериал, който е в Америка, пък е за някакво кралство. В смисъл, няма как да стане. Така Да. че някой път зависи, нали, кой естествено подхване адаптацията и така, но мисълта ми просто е, че въпреки, че както Лъчо каза, е много скоро и така, не е изключено да, е, да, да са го направили окей ремейка, но ще видим естествено. Да, аз само се каня то от датски, но ли ви казвам, само като му видя трейлър, само като видя снимките на тези дни, хора, дето изглеждат все едно най... Абе, нещата Зузи... им на раменете и викам, не, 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 не е момента. Не, не, това е травмиращ филм. Травмиращ филм е и от този тип, дето трябва си в някакво специално настроение да го изгледаш и после да държи няколко дена поне, така че помисли си преди да го гледаш. Само това ще кажа, че е много добре направен. Много. Да, добре, минаваме напред. Защото такива филми не мога да ги гледам. Трябва. Трудно е. Трудно е. На 19 септември излиза Пингвинът. Това е мини сериал по HBO Max с Колин Фарел главната роля. Колин. Колин. И всички нямаме търпение да го гледаме, предполагам. Всички ще го гледаме при всички положения. Излезе, има трейлери, постери, може да видите, ако случайно не сте запознати. На... Да, на същата дата по Netflix обаче излиза друг интересен сериал, който е... Този сериал вече се превърна в антология. Първият сезон беше за Джефри Дамър, а сега втория сезон е The Wild and Eric Menendez Story. Да, точно така. И вече излязаха два тизера за него. Аз ще го гледам. Обичам неща за серийни убийци. Мисля, че и вие харесвате подобни неща. Сега колко са достоверни, колко преиначават нещата с цел така драматургично да засилят, нали, някои моменти и прочие. Това е отделен въпрос. Също беше и с предния сезон с Джефри Дамър, но на мен лично Еван Питърс много ми хареса в ролята и така ми беше приятен за гледане. Оставаме обективните гледни точки на страна за там апаратно с реални събития и така нататък. Също така на 20 септември излиза Transformers One, което е анимационен филм по така, франчайза Transformers. Дринов мисля, че спомена за този филм, че го е гледал и каза мнение в един от предишните епизоди. На същата дата излизат още три други филма, които са доста важни. Един е A Different Man, който е с нашия любимец Леймо, именно Себастия Стан. Този филм получи изключително добри отзиви по фестивалите, където беше показан. Мисля, че на Sundance направи своята премиера. И за сега няма трейлър, има само постери и информация за филма, но нямам никакво търпение да го гледам. Пък Wolves с Брад Питт кой беше и Джордж Куни. И Джордж Куни. Нещо интересно се случва там. Той трябваше да отиде директно по Apple TV+, но те казаха, ще направим лимитиран кинорелиз за една седмица. И изведнъж, онзи ден, всичко изчезна. И в момента никой не може да си купи билети за този филм, няма го никъде. И аз гледах в Apple да видя за билети, изчезна отново. И сега Apple не се знае дали не са си променили стратегията, или няма директно да дропне на Apple TV+, или ще продължат все пак да го пуснат в лимитиран тираж някъде в определен кина. В момента това е под въпрос. И накрая другото заглавие, което искам да спомена, е The Substance, който мисля, че взе страшно много награди с Деми Мур. И той е от този тип body horror филми, е тип малкото наследник на филм на Кроненбърг, за който нямам абсолютно никакво търпение да го гледам. Самия сюжет, трейлерите и всичко, което са пуснали до момента, може само да надъха някой, който е фен на подобен жанр филми. Да, с това, кое според вас е най-доброто заглавие от тези, кое бихте гледали на кино или въобще на стриминг? Абсолютно невероятен уикенд е това, просто супер впечатляващо. Аз със сигурност ще гледам The Substance. На мен The Substance може би от Кан ми е най-интересният филм. На него той повече ми се гледа от Лантимос, смисъл, може би от така, нали, да не сказвам голяма дума, защото естествено винаги има и други, но The Substance изглежда страхотно, изглежда много яко стилизиран, изглежда все едно не е много ясно точно какво ще се случи, а дори и накрая да става това, което става във всеки един такъв тип филми, пак ми изглежда просто като добра идея, иска нещо да каже филма.
и ми се струва, че ще бъде много як, гротескен по някакъв начин, гротесков. Аз нямам никакво търпение за The Substance специално. Лув със сигурност ще го гледам. Цялата история с билетите и с киното, аз наистина не я знаех. Обаче, в смисъл, брат Пит и Джордж Клуни, естествено, че ги гледа заедно. Само като го кажеш, без значение в кой град ще го гледаш. Да. Те са такава невероятна екранна двойка и той даже в трейлера ги базикат, нали, вие от колко време сте партньори, имате едва ли не еднакви маниери и така нататък. Те двамата от толкова време са приятели, толкова пъти са били заедно на екран, че има една такава лекота в присъствието им заедно на екран, която носи невероятно удоволствие за гледане. Това е както като си говорихме в предишния епизод за Дедпул и говорихме за Райан Рейнолдс и за Хю Джакман и за това как те са приятели, как виждаш то през екрана минава и усещаш как тия хора наистина си пият кафето всеки ден заедно. Абсолютно, но освен това на мен ми се струва, често казано, то филм на мен ми се струва, че те даже много-много не играят някакви роли. В смисъл, Джордж Клуни играе се едно е малко раздразнен през цялото време, брат Пит през цялото време един такъв леко тъповати яде нещо постоянно. Изграят си малко фикционализираните, разбира се, за пред хората, техните персони, но горе-долу е така. Но след това той е на Джон Уотс. Джон Уотс направи чудесни, примерно, Спайдърмен филми. Смисъл, той е един режисьор, който има едно такова леко докосване. Той знае публиката, кой харесва спортмен. Това ще е страшно, страшно приятен филм. И A Different Man звучи много интересно. Той е по една много интересна тема. Спортмен този филм може да завие на няколко различни места. Ако някой не е запознат, много набързо ще кажем, че там става дума за един. Той е написан от един актьор, който има едно много специфично такова състояние, където на лицето ти. На лицето се появяват доброкачествени тумори. И Себастиан Стан всъщност играе човек, който е имал това състояние, оперирали са го, вече изглежда като Себастиан Стан, обаче на сцена някой започва да играе неговия живот и той се обсебва с актьора, който играе с едно неговото предишно лице. Много, много странно, много интересно изглежда. Аз наистина не мога... Има между другото някакъв трейлер или тизърче или нещо, аз съм го гледала. Да, тизърче по-скоро. Обаче... Изглежда се едно, не става ясно на къде ще завие тази история, така че според мен това може да е филм, който разбира се може и много да се провали, но изглежда страшно интересно и оригинално и със сигурност ще се гледа. Да, и аз тук се включа за Different Man, изглежда много добре. В смисъл, това, което съм чела и съм видяла, изглежда, най-малко изглежда интересно. Да, нестандартно, нещо, което не гледаме постоянно. Да, и то няма и нужда, нали? То не е тип някакво комерциално, но е интересна тема. И както ти каза The Substance, то също разказва за интересна тема. Темата за устаряването и за това, че се променяш. И за това, че не искаш да се променяш и да устаряваш. Боди и специфично хора, женската красота и как тя се разглежда и как се комодифицира. Да, особено когато това ти е важно, защото с това работиш. Това е... Да. Особено тия два филма да излязат във време, където външния вид е по-важен от всяко и хора постоянно се правят операции, какво ли не, само и само да изглеждат по-млади. И това са тема, която се засяга и при Холивуд, нали, за звездите там и така нататък. И е много интересно как и двата филма са едва ли не като боди хорър, макар че Different Man не е боди хорър, но пак, нали, с тялото се занимава, нали, един вид и може да е малко предприливър нещо. Това начинът, по който изглеждаш, влияе от тук насетне на това, което. Да. Как ще се развие живота ти. И аз харесвам боди хорър като поджар на ужаса и на страшното. Така че да съпствам също ще огледам. Не знам дали ще излезе у нас по кината. Нямам никаква идея. Съмнявам се. По-скоро на Киномания да го пуснат някаква прожекция. Лов ще излезе по кината. Той но Лов трябва да излезе по кината, по принцип, предвидене, да бъде пуснат по кината. Той ще направи премиера на Венеция, на фестивала в Венеция преди това. Да. И това е от условията на Анджелина Джоли да е на фестивала да не се засича с брат Пит. Това между другото е много интересно и другото, което ще кажа, че този филм на Анджелина Джоли Мария, не знам дали ще излезе тази година или до година, обаче всички е гласят за Оскар, какво ли не, Netflix взеха правата, ще го пуснат декември. Той ще се опитат за Оскар да е. Той е на Лорейн. Те до сега и за филма за Даяна, и той е за Джаки, те всичките. Да, той просто ги изстрелва директно в Best Actress номинациите. Да. И тук аз четох, че
четох хубави ревюта, хора пляскали, пътя ревала и така нататък. Сам Без Мария ми отбаци. Да, да, така че това е нещо, което... Добре, си ми един въпрос. Знаем много добре каква е операцията на Apple като цял. Те правят филми за по 200 милиона долара, пускат ги само за една седмица в кината, колкото да бъдат eligible за Оскари и за награди. След това ги дропват на Apple TV+, с цел да имат нови абонати. И идеята им е, че във всеки техен филм те гледат да наблъскат известни имена, за да можеш, като чуеш Ола, брат Пит, Джордж Куни, да се абонираш за тяхната услуга. Те правят инвестицията не за да направят филма, а за да могат да си пуснат сабскрайберите на своята стриминг платформа. Обаче всичките им филми губят пари. И интересно ми е сега този филм Wolves, който пак не знам за колко е направен, но е, със сигурност е 6 цифрена сума, или 9 цифрена сума. И интересно ми е, ако този филм не отиде по кината, защо, първо, защо не отива по кината при положение, че имаш Джордж Куни и брат Пит? Значи, това като го чуеш, да викаме без значение какъв е филма, този филм трябва да си избие бюджета. Ма трябва да си избие бюджета минимум. Даже те ще са на печалба и после като отиде на стриминг, доказано е, че тогава ще има още повече гледания и така нататък. Те в момента правят продължение. Те директно правят продължение още преди да излязъл. И аз не го разбирам това нещо. Имам чувство, че те обичат да хвърлят пари така някъде и ни по какво става, само и само да има PR и да има реклама като цяло. Но Лучо, за Apple от 100 милиона са нищо. В смисъл, муха ги е ухапала. Но освен това, според мен, те тотално оперират по тотално друг модел. В смисъл, най-малкото от всичко, те не го броят бокс офиса така, защото при тях този филм първо ще седи за вечни времена в платформата им. Те може да го пуснат, те нали имат филми, които ги пускат после за рентинг. Така че те, за разлика от студията, и между другото аз не казвам, че в никой случай не казвам, че традиционните студия много трябва нали, да се учат от стриминг платформите, но смятам, че едното нещо, което може би трябва да вземат от тях е, че той е заветен първи уикенд, всъщност не е най-важното нещо, ако някой филм ще ти носи пари години напред. Смисъл, така че... Да, кога ще ти нещото да си избиеш бюджета? За колко години, братче? Докато така за един уикенд може да си избиеш бюджета? И гледаш някакъв период начален, но не трябва да е само първия уикенд. Дали да си уикенд за... В смисъл, дали ще бъде популярен. Са, брат Пит и Джордж Клуни, както вече казахме, каквото и да участват, то просто ще се гледа. Не знам как да го обясня. Да. Но... Аз не мога да си представя този филм да отида по кината и да не направи 300 милиона долара, примерно. Аз не казвам, че ще направи милиард или нещо такова, но поне 300-400 да си избие бюджета, да направи малко пари. Добро, аз пък мога много лесно да си го представя, защото хората ще знаят, че след една седмица могат да си го гледат вкъщи на телевизора. Аз точно това ти казвам, че в момента Apple и Netflix така тренират своите зрители, че да не ходят на кино, защото знаят, че след една седмица ще е там. Защо да не го оставят да седи един месец или два месеца в киното и тогава да отиде на платформата им? Е, това се опитвам да разбера защо не го правят. Защото те не ги гледат, защото... И освен това, те не ги гледат така, те не ги гледат... Ти сам го каза, те не го гледат на това като на филм, те го гледат като поредната реклама за тяхната платформа, в смисъл по същия начин, както нали, наемат рекламни агенции да им правят рекламите, те така наемат Джон Уотс и брат Пит и Джордж Клуни да им направят още една реклама. Да, бе, много скъпа реклама. Много скъпа реклама. Да. Даже като се замислиш, преди години, когато са излизали Ocean's Eleven, 12-13, хората са ходили на кино, гледали са филмите, са правили пари, а сега изведнъж тия филми пак с брат Пит и Джордж Куни и отиват директно на платформа и там в морето с заглавия и така нататък. Има е някакво, нали, пак хора, че казват носталгичен си, нали, влез в крак с модерните времена. И ми да, обаче е тъжно, като видиш, че е такъв талант, не мога да седи в кино, това трябва да го гледаш къщи на дивана. Смисъл, странно е. Смисъл, не знам, Лучо. Аз съм съгласна с тебе, да, трябва да се ходи на кино, трябва. Обаче пък от друга страна, аз много добре разбирам, че не всеки може да си позволи да ходи три пъти в седмицата на кино. Да, бе, естествено. И съответно, ако повече хора ще имат възможност да го гледат така, ми супер! Да, нека го гледат. Да. Да. Окей, добре. Минаваме към последната порция. Това бе. Кажи ми, Зузи. Да. Само кажа, че Disney Plus правят същото, не знам дали знаете, но Kinds of Kindness излязоха в Disney Plus. Вече са available за гледане там, преди да тръгнат по кината. Аз не съм видяла, но ще го гледам. Кой е това? Kinds of Kindness. На Лантимус новия филм. Ама не готов филм, никой няма гледам повече. Ако вие сте го гледали, интересно ми е да чуя вашето мнение, защото... Аз ще го гледам тази седмица, така че края на тази седмица. Ще кажеш следващия път. Добре, минаваме към последните заглавия. На 25 септември по Netflix ще излезе мини-документалка за
Господин Макменън, това е Винс Макменън, който управлява WWE, го беше, говорихме си за Кедж Зузи и за скандалите около него, за това как още е направил тази империя и как естествено, нали, наскоро имаше разни секс скандали около него. Това е специално за Кедж фенове. Аз лично би го гледал, ме е интересно такива документални неща обичам. На 27 септември излиза Апартамент 7А, който е предистория на бебето на Розмари, на Роман Полански. Излезе трейлър онзи ден, постери има вече. Аз лично ще го гледам със сигурност, но гледайки трейлъра ми изглеждаше някакси смесено между новите филми на Blumhouse, които изглеждат изключително полирани и същевременно изглеждаше сякаш на моменти снимани на лента и са опитали да пресъздадат това усещане на филма на Полански, но ми изглежда идентичен с него. Някакси не ми дава нищо ново, което да не сме виждали до момента. Жена отива в някаква сграда, има странни дърти хора, там антихристи и какво ли не. Наистина не ми даде нищо ново, което си каже, вау, това трябва да се гледа задължително. По-скоро ще е по задължение. На същата дата излизат още две заглавия. Едното е Мегалополис на Франсис Форд Копола. Не знам дали на същата дата ще излезе в България, но при нас излиза на тази дата. И естествено едно от така задължителните заглавия, но също времено доста поляризиращи отново. Половината критици го обичат, други го мразят, както всички негови филми. Може би времето ще бъде най-добрия съдник и след години този филм ще бъде преоценен, но нека да го изгледаме първо и тогава ще съдим. И на същата дата излиза Never Let Go, който е нов хорор филм на Александър Ажа с Холи Бери в главната роля. Има трейлър за него, може да го погледнете, ако случайно ви е интересно. И завършваме месеца с още две заглавия. Едното е Hellboy The Crooked Man. Той излиза също на 27 септември. Снимане в България. И не трябва да го гледате никога, ако сте фенове на филмите на Дел Торо. Аз лично не знам дали ще си го причиня. Ще трябва да събера бая сили, но може да му дам шанс. Но по-интересното заглавие е Armand, който е от Норвегия. И всъщност ще направи премиерът си в Норвегия. Не знам кога ще излезе в други точки на света. Но важното за него е да се упомене, че всъщност Ренате Ренсви, мисля, че така се казва маската, която беше Ренсви, да, тя и в много други филми в момента участва. Тя е в главната роля и филма всъщност взе Камера Дор, което е всъщност наградата в Кан за най-добър първи дебют, режисерски дебют, така да се каже. И сюжетът му е изключително интересен. Става въпрос за спор между две момчета в училище и как всъщност родителите се отиват на място да разрешат проблема и колкото повече неща изпълват за случая, толкова по-заплетено става всичко и по-натоварващо. И това са заглавията. За кое от тези ви прави най-голямо впечатление, кое имате интерес да видите? Е това... Чакай, Леда, да. Кажи, филма снимам в България, моля те, не започни от него. Не, аз лично, аз сега за пръв, буквално в тази секунда за пръв път чувам, че ще има нов Хелбой. Да. Аз снимам секунда... България, Леда, как да те е срам? Не ако си... видиш ефектите и грима, ще припаднеш, но както и да. Зузи, знаеш ли Бояна колко е далеч? Аз нямам никаква представа, какво се случва в България. За същия успех може да го снимат в Чикаго. В смисъл, точно толкова хода до Бояна, колкото и до Чикаго. Значи, когато идват в България, аз не разбирам защо те не снимат в Каспичан. Аз да. Не разбирам какво му е на Каспичан. Но както и да е, това е друга тема. Да, да, абсолютно. Между другото, това са, с Ренате Рейнзве. То филм има шанс да бъде интересен, защото предишните два филма, които са идентични и се сещам за тях, две момчета с Карли в училище, родителите му. Единия беше с Джоди Фостър и и не мога да си спомня още кой, може би Джейсън Айзъкс, не знам, бяха четирима пак, е така, събират се някъде. Кристоф Волц, мисля, че беше. А другия се казваше Мас и беше с... Мас е уникален. Да, да. И по принцип тия филми те се правят точно за да могат актьорите да си покажат колко много могат да играят. И ако е такъв тип, според мен ще е готин за гледане. Имам много интерес към това. Иначе, аз вече забравих. Ти какво друго? Ами да, този Апартамент 7А, който е, нали, предстоята. Това няма да го гледам. Аз ще го използвам като повод да си припомня Розмерис Бейби, както миналата година, като излезе новия екзорцист и беше точно около Хелоуин, естествено. И в София някакви ентусиасти, аз много им стискам палци, между другото, пак да го направят, някакви ентусиасти бяха направили 3-дневен фестивал в Дом на киното за хорора и пуснаха оригиналния екзорцист на кино. Аз за първ път го гледах, нали, на голям екран оригиналния екзорцист. Беше...
Ето това е пак повод да пуснат този път Бебе на Розмари. Именно. Мега филм. Мега да. Филм. Аз точно това, това ще го използвам като повод да си припомня Розмари с Бейби по-скоро, отколкото това новия ми изглежда изключително безинтересен. Да. Кой би искал да гледа предисторията? И защо ти е... Нали цялата идея е, че тя не знае в началото? Вече всичко. То е... Абе, кеш граб е това нещо, ако питаш мен, ама ще го гледаме по задължение. Иначе Мегалополис и... Да, капитализираш върху история, която така или иначе вече тя е класика. В смисъл, да. Клера Леви тяга много повече... Прочетете книгата, ако не сте, препоръчвам. Но книгата на Айра Левин, тъй като той работи винаги като пише на между фантазното и така реалистичното, в него има много препратки към Библията. Докато Роман Полански, когато му дават проект, когато го питат дали иска да снима проекта, от началото не иска, и, защото той самия не е вярващ. И за да може да работи в тази стилистика, без да нарушава сърцевината на Бебето на Розмари, на това, което Айра Левин е написал, що той адаптира книгата, той всъщност за това и на финала, и до последно ти не знаеш, че луда ли е тая жена, или в крайна сметка това е антихриста. Има някакви, аз съм чела, има много истории свързани с Бебето на Розмари, онлайн ги има, как той решава да снима определени сцени, защо решава да снима определени сцени по този начин. И включително и в има едно време в Холивуд на Тарантино, в книгата, има няколко глави специално посветени на Бебето на Розмари и на адаптацията на Полански. И е много любопитно, когато ги прочетеш, след това да видиш филма и да видиш тия неща и да разбереш защо той в крайна сметка направил тези неща. Защото Полански е писав шит, нали, ние знаем това, той е някакъв кофти човек, но филмите, които той прави, те просто добри филми. Той просто умее от това. И аз не мога да си представя, че ще вземеш такава класика и да, Джулия Гарнер играе главната роля, аз това видях, обаче и какво от това? Смисъл, и просто ще направиш някакъв... Кому е нужно? Е, това е някакъв филм, дето се чудиш кому е нужно да го има. Да. И това е малко с нещото на Джон Карпентър и после направиха прикол през 2011, който аз лично харесах, но беше ненужен. В смисъл, ако се гледаш в цялото нещо, си кажеш, нали, защо, нали? Обаче, правят ли човек, правят да има, нали знаеш? Да се харчат един... Някой има пари... Реално това е най-тъпото е, че всъщност тия филми, то не е невъзможно да бъде добър филм, но дразнещото е, че толкова студията толкова се плашат, нали, да правят нещо оригинално, че ако примерно тази история някой е написал като оригинален филм и те си казали това никой няма гледал като оригинален филм, дай сега тук ще го вържим с нещо, което хората знаят, което е малумно, аз винаги съм казвала, нали, много, нали, спорно мнение, обаче аз примерно винаги съм смятала, че Жокера с Хоакин Феникс щеше да е много по-интересен филм, ако беше просто за Артър Флек и нямаше нищо общо с Батман. За мен частите, които са свързани с Батман и с цялата комиксова вселена, са най-слабите части от този филм. Обаче хората, си с студията ги е страх, вместо, нали, чак сега да го вържам нещо, с което хората познават. Което е, защото наистина те могат да, могат всъщност, то, ето филм може, има вариант да бъде с някаква оригинална идея, добре направен, всичко да му е наред. Обаче самия момент, в който ми казваш предистория на Бебето на Розмари, онзи филм, цялата идея е, че всичко, което се случва е изненадващо. Как сега, смисъл, те ще го редконнат по начин, по който после оригиналния ще бъде, как така става това, ако от първо това се е случило? Да. Което няма никакъв смисъл, като се замислиш. Няма никакъв смисъл. Да, ето даже на самия постер даже пише Розмари не е била първата. И аз си викам, добре, защо? Защо не е първата? Да. Но аз искам да се върна към сериала на Netflix за серийните убийци. Първият Дамър. Дамър. А, да. Менендес Брадърс. Искам да кажа, че и Дамър сега ти тук говореше за художествената измислица. Аз четох за тия двамата, всъщност това са двама братя, които живеят в такова много строго семейство и те убиват родителите си. Да, те не са с някакви серийни убийци, доколкото знам, като Дамър. Те просто едно престъпление правят, но особено жестоко, доколкото знам. Истински злодей. Да, но самата идея на сериал е много яка, да стане антология и да разглеждате такива реални събития. Реални.
но да бъдат обективни, максимално обективни, да не дай сега, че вкараме геове, само за да сме политкоректни и коли не. Ами, вижте, аз съм съгласна, обаче, примерно, защото това е поредния на тоя Райан, какво му беше името? Райан Мърфи. И примерно American Crime Story, първия, The People vs. O.J. Simpson, е брилянтен. Брилянтен. Втория, Versace, на третия епизод го зарязах. Непоносим не беше. За Моника Люински аз даже да го гледах. И аз не съм го гледала Люински. Често казано, на мен Дамър не ми хареса. Аз още от първия епизод го спрях. Смисъл, разбрах какво е, разбрах какъв ще му е тона, просто не ми беше интересно. За разлика, нали, от други филми и сериали, за не е, че знаех какво е, защото аз знам кой е Дад, знам кой е Джефри Дамър, обаче някакси драматургично нещо го бяха направили да е... да няма някаква интрига, поне според мен. Така че аз по-скоро ще го пропусна това, но това е единството. Мисълта ми е, че просто Райан Мърфи, сега не отричам, че American Horror Story вървя силно 10 сезона и хората си го харесваха. Нали? Да, именно. Той явно си го обича да си прави работи за него. Той, и примерно това сега, което излезне Truman and the Swan, то, нали, е второ. То пак с втора антология, на след едни две. На тази антология фьюд, която е за известни такива конфликти в елита на Америка. Да, и първите бяха за две актриси, а сега тук е, нали, Truman and the Swans. И очевидно му се получава тоя тип, очевидно той, разбира се, основно ги продуцира, смисъл и набъркане в сценария, но мисълта ми е, сигурно има шанс, обаче често казвам, мен Дамър толкова не ми хареса, че аз по-скоро и то ще го пропусна. Да, тази по стилистика, такава леко гнусна, битова, такава. Да. Но Джефри Дамър е гнусно създание, в смисъл ужасно гнусно. Да. Извинявам се, като пазаря, не знам дали я чувате, но отвън някой... чува се нещо, да. А само за Мегалополис искам да кажа, че... Да. Този филм без съмнение ще се гледа, без всякакво съмнение. Смисъл, на Копола е, няма как да не се гледа. И разбира се, често казано, това, че е толкова спорен и толкова различни мнения има за него, само ме кара да съм по-любопитна. Напълно ми е ясно какво е възможно да се е случило. Това е един човек, който прекалено дълго време си е бърничкал по нещо, по което прекалено много той сам си е мислил и никой нищо не е можел да му каже за него. И когато никой не може да ти каже, защото ти си е бати гения и някой път не се получават добре нещата, но дори да истина да е така, според мен е този филм, дори да е провал, пак ще е интересен провал за гледане. Да, бе, защото Копола, от кога Копола не е правил филм? Мисля, от колко години се минах? Но, 20-30, не знам, не мога да се спомня. Еми, преди 5-6 години, дето направи ремастър на това третия кръстика, Кода, да, Майкъл Корлеон. Това не е мой оригинален филм, смисъл не е... Не, рикът на го, да. Да. Не, въпросът е, че за този филм, между другото, Ноу Макефи как го базикат навсякъде и от сега му казват, че са, трябва да му променят заглавието на Мега Флополис. Обаче, във връзка до някъде с последно гледане, наскоро си пуснах да гледам Horizon, An American Saga за Кевин Костнер, и сега тия двата филма са много близки един до друг, относно това, че създателите им дават от собственици пари, едва ли не са на ръба на банкрута, само и само да си реализират мечтите. Само еми да, ама... Да, кажи. Да, давай. Не, довърши си ти, аз ще кажа. Не, това, което иска да кажа, съм напълно съгласен с това, което Пачето каза предния път, че 3 часа филм, брат, че той замислил още 3 филма след тоя и седиш и си кажеш, няма нищо, нито един герой, нито една сцена, нищо няма в този филм, колкото и красиво да е направен, което да не си виждал 5000 пъти преди това. Значи, ако аз никога не съм гледал уестърн, ама нито един уестърн, не съм гледал For a Few Dollars More, не съм гледал The Good, The Bad and The Ugly, не съм гледал нито една класика с Eastwood, ако си го пусна, може би ще бъда така лаунат, нали, от някои неща, които ще видя. Обаче за хората, като нас, които сме гледали, нали, десетки уестърни, просто няма нищо ново тук, което да видиш и те отекчава в един момент. И сега за Мегалополис, там поне е малко по-така шантово, по-оригинално, нали, по-ново, нали, може да ти гледа, може да е като някаква верижна катастрофа, може да е зле, обаче ти е интересно да гледаш. Да, може ти е интересно да гледаш, обаче ако човека, нали, си пропилял парите, те си негови, той да си го мисли това нещо, всички ще го гледаме обаче. Да, аз също ще гледам Мегалополис, супер ми е интересно какво е направил и аз четох, някакви хора викат, това е супер, и аз съм така, окей, други викат, е гатите потията, и аз съм така, нека да видя с очите си. Да. Нямам високи очаквания.
Като казах Райан Мърфи, се сещам за този сериал. Той беше мини-сериз Ratchet с Сара Полсън. Той беше много як и беше предистория на Полет на Скуковиче гнездо и беше добра предистория. Не беше толкова вързан с филма, че да го развали. Беше страхотно като нещо самостоятелно. Само исках да го дам. За нея добър... персонаж. За не... Да. Да. И беше успешно според мен лично. И Сара Полсън е секс. Тя навсякъде е мега яка. Добре, минаваме към последно гледане. Леда, аз викам да си поговорим малко за космоса и за пришелци. Нека си поговорим за пришелеца Ромо. Това е филм, за който искаме да направим отделен подкаст епизод. Все още не знам дали ще се случи. Опитваме се да го организираме, ако стане въобще. Но тук накратко да кажем поне някакви мисли да прочетем филма, защото е изключително важно заглавие за годината. Аз ходих да го гледам на IMAX и се изкарах чудесно в киното. Много ми хареса. Но визуално е безупречен. Никой нищо не мога да му кае на този филм. Просто Федео Аварес се е справил превъзходно с това да вкара тая естетика от 70-те, край на 70-те, началото на 80-те, от първите два филма с бутоните, с коридорите, пота, слуста. Всичко, което свързваме с този сериал, с този франчайз Пришелеца, го има на екран. Аниматрониката, практическите ефекти, много малко CGI, където е необходимо. Пришелците изглеждат превъзходно, особено в близки планове. И въобще, визуално филма е топ. Сега, когато става въпрос за героите, аз бях много притеснен, че те ще бъдат по-млади, не казвам тинейджери, но ще са някакви така 20 и няколко годишни, но историята за мен работеше, беше добре направена. Главната актриса и брат ти, Анди, бяха наистина така, нали, гвозда на програмата, ако мога така да го кажа от към героя, останалите бяха изключително забравими, но като сюжет беше fine, serviceable. Но проблема идва с това, че както много други проекти, в момента Холивуд е на лов за това да предлага фен-сервис и всъщност да предлага носталгия на зрителите. И тук вече идва едно разединение между нас, феновете, където голяма част от нас, нали, ембрействат този филм и се радват да видят всичките тия callbacks към, нали, старите филми и така нататък. Докато има други, за които тия неща не работят, и то с пълно право. Сега има момент, в който чуваш една култова реплика, казана от андроид във филма, и за мен лично беше отвратително зле. Наистина, отвратително. Нямаше никаква логика да се каже даже тази реплика, но от Холивуд се чувстват длъжни да притискат режисьорите да ги путат тия неща в лицата на феновете, като си мислят, че това е фен-сервис. Има също така поява на един друг много така известен герой от поредицата, няма да казваме кой, което е доста така провокативно, визуално не е особено успешно, но за мен лично като част от историята нямаше никакъв проблем, беше си съвсем в реда на нещата за Alien вселената. И за да не се разлагам, нали, да не се така разтягам прекалено много, просто ще кажа, че за мен този филм е, може би, визуално е, може би, най-доброто нещо от втория филм на сам. Но вече като история и герой е спорно, защото и другите филми от франчайза също си имат своите достоинства, но е като greatest hits на целия франчайз. Имаш нещо от първите два филма, понеже той се развива между тях, имаш от Прометей, от Alien Covenant, имаш от Alien 3 и 4 някои неща, имаш от всичко по нещо имаш, и малко става мешана скара, така да го кажем, и аз лично излязах доволен и даже искам да отида да го гледам отново. Леда, какво е твоето мнение за филма? На мен също много ми хареса. Аз така... Помниш предишните? Да, не. А сега това точно ще я да кажа. Аз в подготовка пред няколко седмици изгледах първия. Първия, между другото, продължава да е. Смисъл, за мен това е перфектен филм. Наистина перфектен филм е първия. Аз нямам проблеми. Даже бих казала, че повечето места, когато препратката към старите е така малко по-тънка, за разлика от репликата, която ти спомена, но малко по-тънка, на мен даже ми беше приятно и не ме дразнеше. Героя, който спомена, изключителен проблем аз имам с това, но това е заради визуалното, не заради като сценарий. Но това, което на мен най-много ме изкефи на филма, е, че той, за разлика от 80% от хорърите и трилърите, които гледаме, не искам да кажа в момента, по принцип 80% от хорърите и трилърите, всичко беше изключително логично, страшно помислен филм. Например, нали, без спойлери, тотален пример давам, който дори не. Ако един герой изпусне нещо, да те ти показва, че той го е изпуснал, за да може три сцени по-късно другия да го намери и да му свърши работа това нещо. Да. Много, много измислено, изключително внимание към детайла, много съм впечатлена.
чак съвсем на финала има едно нещо, което става, нали, такова просто, защото е много удобно да стане, но то е толкова вече на самия финал, че си казваш, айде, нали, хубаво. Много ми харесаха и на мен, особено Анди, много интересен герой, много интересно изпълнение. Това момче играе в момента в един сериал Industry и той там също, но там играе по един начин, той винаги му е дигната едната вежда. И аз, ма до толкова винаги му е вдигната едната вежда в Industry, че аз реших, че на то сигурно просто така му е лицето, в смисъл едната му вежда е по-нагоре. И затова като го видях, бях, а, това е то едната вежда от Industry, обаче тук не му е вдигната. Още по-добре. Много ми хареса как играе Кейли Спейни, също е да, тя е супер. Това е главната, нали? Главната, да, главната. Супер, яка. Това, което ти спомена, Лъчо, за особено има един момент, и сега това не е спойлер, естествено, защото всички знаем какво става пришелеца, има един от зеноморфите, който се появява и направо е, думата, която ми дойде в киното е величествено. Величествено изглежда, да. Просто как се излиза, нали, от, пол, от да. Това там. Страхотно, много ми хареса, всичките стрясканията работят добре, както трябва. Накрая, абе, може би една от най-гадните сцени, които някога съм гледала на кино. Аз почнах да се катеря е така по стола назад, за да избягам от нея. На финала, нали? Да, да, да. Говориш да. На финала, нали? Да. Обаче, естествено, няма да спомняме, но просто като казвам една от най-гнусните сцени, които някога съм гледала на кино, го казвам с впечатление и с уважение. Смисъл имам... Е, да, просто... да, ма ти нали си гледала Прометей и там... Гледала си. Да. Значи това, което се случи в този филм, там... беше просто да. Но, но... another level гнусотия. Да, да, да. Но наистина аз страшно много се забавлявах, страшно позитивни емоции ми донесе и наистина това, което аз ви казах на вас преди да започнем да записваме, преди 3 седмици изгледах първия, т.е. той ми е много близко в главата. Всичките другите не си ги спомням или си ги спомням бегло, Прометей, Кавенант, да не говорим, нали, па за трети и четвърти. Въобще не пречи това, даже бих казала, ако някой не ги е гледал, ако случайно, нали, не сте ги гледали, отидете да го гледате, то нищо не ви трябва да знаете. Нали, естествено повече. Естествено, повече го оцениш, ако знаеш, нали, някои неща, но според мен е страхотно изкарване. Просто толкова, толкова добро настроение те поставя този филм, ако, разбира се, не се плашиш прекалено много. А аз съм човек, който... аз не че се плаша, но аз подскачам на всеки един джъмпскер, ама на всеки един. И ние бяхме с един приятел и неговата приятелка. И ние двете седяхме от двете му страни. И той после вика, начи момичета с вас да си ходи на Елиана, като да ходиш на 4D кино. И двете просто е така през цялото време. И така, но, но. Аз също го гледах. Аз гледах като теб на IMAX, успях да гледам Alien Romulus. Аз съм съгласна с нещата, които казвате. Не... смятам, че първите три филма са супер. Този, може би поради това, че беше вързан, тъй като той се опитва да е вързан с всички, да е част от, той е в крайна сметка вселена. Ти имаш арка на ня... и той е вързан с Прометей, който не е един от най-силните. Аз го харесвам заради Майкъл Фасбендър, но, но там е там, поради някакви мои естетически причини. Няма общо с... Ема не, той прави страхотна роля, особено в Прометей. В Кавенант, нали, там с хомоеротичната му сцена с него си беше вече малко странно, но да. Вече, това също е another level гносотия, няма да я коментираме, но Кавенант на мен ми хареса, Прометей ми е по-приличен, но това, което аз харесах в новия пришелец е, че това, което Лъчо каза. Той по някакъв начин е вързал всички филми, така някакси има от всичките по нещо. Практическите ефекти, включително и гнусотията на кратя, също е практически ефект. Има реален актьор, реален човек, който шокиращо за хората, той изглежда така. Така че всички тези неща, нали, той се е постарал да го направи от една страна да работи за феновете, от друга страна да работи сам по себе си, като ако не сте гледали нищо, го гледате и да се страхувате там. Имаше неща, които ми харесаха, имаше много неща, които не ми харесаха. Аз смятам, че е абсолютно приличен филм. Особено в сравнение с Covenant, който аз не харесвам. Този е направо, този си беше супер. Знаеш ли какво си мислех, защото аз после, нали, като си говорихме, като излезнахме с моите приятели, отидохме в тънка червена линия, както винаги правим да изпием по едно питие след кино.
и си говорихме, и това си говорихме какво не ни е харесало все пак. И примерно това, че в този филм много добре се вижда така склонността на Холивуд, че повече е по-добре. Разбира се, повече не винаги е по-добре. И смятам, че има моменти, в които... Да, и съответно в моментите, в които с идеята да има повече опасност, всъщност теб те е по-малко страх за героите. Защото, нали, да има едно нещо, което ги преследва и е толкова по-здраво от тях, е повече, примерно в първия филм работи перфектно, а да имаш хиляди някакви просто врагове, които нещо ги стреляш, всъщност в един момент това смекчава от страха, който изпитваш, от вълнението, което изпитваш. Обаче, точно това си помислих. Това ми е най-големия проблем, малко. Това ми е най-големия проблем. През цялото време в киното ти се забавляваш на този филм. За разлика от Прометей, който аз също го харесвам, и Covenant, където ти през половината време седиш и си викаш, са тук, какво се случва? Са това, аз ли го мисля прекалено много, те ли са го мисли прекалено много, скучно ли ми е, глупаво ли е написано. Има един такъв страшно много моменти, в които в тия филми ти не знаеш как трябва да се чувстваш. Докато в този филм, да, разбира се, че има някакви неща, които са прекалени или недоизмислени, обаче толкова добре си изкарваш. А заради това, това е нещо, което ми хареса, защото то е 2 часа и половина, примерно, беше. Не, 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 2 часа. Чакай за кой. Майче е точно 2 часа, да. Точно 2 часа е, да. 2 часа. Но 2 часа ми дават е така, тъй като повече обслужва оригиналната трилогия, отколкото Прометей и Covenant. В смисъл, той някакси е продължение, има от тях, ти виждаш, че има продължение, защото те са част от тази вселена. Но независимо от това, той много повече обслужва като визия, естетика и сюжетна постройка, той много повече обслужва първите три филма. Има много заемки от тях, включително и персонажа, за който вие говорите, който ние не споменаваме, но който и при мен визуално той просто не работеше. Аз бях така, why the hell? Why the hell си го направил това? Аз също съм съгласна, Анди много ми хареса като персонаж. Беше много добре. На тях андроидите са им помислени много добре като персонажи. Много добре, много добре са направени. Майкъл Фасбендър беше андроид, супер му се получи. Такъв един студент. Така че да, се... но... Елия Робинс работи, бе. Работи. Да. Той работи, обаче това, което аз искам да кажа, от сега вие казахте за минуси. Единственият минус, който аз имам, е, че той директно... Абе, буквално директно изкопира структурата на първия филм. Нали? На първия, сега, да, е героите. Героите отиват там, те правят това, те правят това. Значи всеки един филм на Елен завършва с това как накрая, който оцелял, казва, нали, само войсовър, чуваш как това е последният оцелял от Ромул, не знам си какво, и така завършва с космоса. Нали? Мисля, буквално е копи-пейст като структура, нали, на предишните филми. Обаче, това, което искам да кажа на хората е, че от 86-та насам, значи още от Alien 3, хората не спират да мрънкат, че получават лоши Alien филми, които не са на нивото на първите два филма. Това го слушаме вече почти 40 години. И сега, нали, аз съм чел страшно много коментари в интернет и хората постоянно казват, добре, защо е толкова сложно да сложиш група хора, тъмни коридори, едно създание да ги гони, нали, албала. И сега, когато им се дава това, което те искат, те пак мрънкат, разбираш ли? И казват, о, ма сега тук фен-сервиса е много, о, ма носталгията, нали, тук пак Холивуд, не знам какво. И в един момент тия хора нямат угода, разбираш ли? Няма угода, братче. Разбира а се, то ще го направим изключително симплистично. Много симплистично направим, с много така замах за бюджета си. Той е само 80 милиона долара, а изглежда толкова добре. И това, много което искам да кажа, е, че Федео Варес е направил наистина е цял подвиг, че той е под натиска на Дисни, под натиска на записките на Ридли Скотт, защото Ридли Скотт е изпълнителен продуцент, и под натиска на записките на Джеймс Кемерън, който също е видял ранна версия на филма и е дал своите записки. И в един момент тия три титана го натискат с някакви неща и той се опитва да си прокара собствения глас в цялото нещо. И ти го виждаш обаче определено тия фен-сервис моменти, тия реплики, това с Сансьора, което от втория филм. Има много неща, които са директно изкопирани от предишни филми. Това се получава единствено и само защото това е една мега голяма корпоративна машина, която налива милиони в това нещо и ти е трудно да си сам готвач в кухнята. Има много готвачи. Обаче за всичко, което казах до момента, този филм е цяло чудо, че изглежда толкова добре и че се е получил толкова добре. И държа да отбележа, че сцената в трейлера, само е загадната с гравитацията, е една от топ 3 най-яките сцени в целия Шибан франчайз и беше толкова добре направена и толкова ефектно на кино да я видиш. Ева, в смисъл, има много позитиви този филм. Много.
Има, абсолютно се е получил. Не смятам, че е най-уау филма от тази поредица, но не, не. Се е много приличен. Освен това е приличен. За мен е спокойно е в топ 3. Е, за мен в топ 3 са първите 3, но добре. Да. Okay. Да, не, то това си говорихме с Благой, с другите, че нали, Alien 1, 2, 3 и сега този са е така топ 4, ако направиш и ги въртиш. Да, е там. Да, да, нали. Да, да. Така че този се е получил много прилично, много добре. Ако обичате хорари, със сигурност и извънземни, и космоса, където никой няма да чуе писъците ти. Да. Сигурно. Да. Така че Елен Ромо получава палци отгоре от Тримани, според мен. Да го гледате на кино, докато още е там, подкрепете го. И друго, какво гледах с нощи, си направих един дабл фичър, изгледах The Wicker Man, не го бях гледал от не помна кога, и реших да си го припомня The Final Cage? Cut. Моля? Николас Кейдж? Оригиналът се те и трета. И честно казано, като гледах, това, което ми направи много силно впечатление, беше ужасния саундтрак. Не мога да разбера, този филм получава толкова добри ревюта и е добре направен, добра история, обаче аз даже не мога да кажа, че е хорър филм. Като изключим финалната сцена и още един-два кадра, за мен това не е хорър филм, той е като трилър едва ли не. И, или мистерия, по-скоро бих казал даже. И този саундтрак въобще не се вписва с това, което се случва на екрана и много ме вадеше през цялото време. Но иначе си е класика, смисъл наистина начинът, по който са обвързани историята, героите, там туиста на край, всичко останало. Ева. Но този другия филм, за който исках да говоря повече, е от 87-ма с Кевин Костнер и Джин Хекман и се казва No Way Out. Ако някой не го е гледал този филм, задължително да си го сложи в списъка. Велик, абсолютно велик филм, който в рамките на час и 50 минути набутва толкова много неща, такъв лабиринт от герои, връзки и обрати, че през цялото време седиш си на ногти и до последно не знаеш какъв ще е твист, какво ще се случи. Въобще е страхотен, страхотен филм и Кевин Костнер играе супер там. Така че за разлика от Horizon, An American Saga, тук Кевин Костнер е два палеца горе. Силно го препоръчвам на хората, ако случайно са го пропуснали. Аз със сигурност не съм го гледала, ще си го сложа в списъка. Аз между другото, по повода за космоса, аз понеже нали цялата подготовка за Alien, аз си пуснах ония Life. Помните ли го ония филм да, с Ран Рейнолдс? Да. Супер як филм, аз си го супер припомних. Як. Аз не го бях... Джейк Джиленхал, Райан Рейнолдс и Ребека Фъргюсън. Ага. Те играят в един... Виж сега, този филм наистина, то очевидно е... така да се каже, модернизирана версия на първия Alien. В смисъл, той не се крие от това. И аз после му четох, защото на него не са му хубави ревюта. Той, примерно, има 56% в Rotten Tomatoes. В смисъл, в Rotten е. Да. Обаче аз прехвърлих 3-4 ревюта след това и си викам, бе, всъщност, нали, хората се оплакват от това, че няма нищо оригинално. Е, хубаво де, да, така е, няма нищо оригинално, но той е един много добре направен, очевидно много повлиян от първия Alien филм, който е с едни симпатични герои, разказва една история, която е практически идентична, обаче добре се развива, добре е направена. Всички герои там са умни, което е много важно такъв филм да работи. Не за някакви тапанари, които нали, се тичат на втория етаж на къщата, за да се скрият от това с брадвата или някакви такива глупости, нали? Всички са умни, всички взимат правилни решения. Според мен туиста накрая работи супер. Въобще супер приятен филм, много готин за гледане. Много се радвам. Много се радвам, че аз за този филм викам от много време. Аз съм го гледал, аз го гледах на кино, когато излезна, обаче, нали се сещаш, позабравила го бях и сега. Героите са готини, историята и да, наистина не е нещо супер оригинално, обаче е много приятен за гледане и според мен е който обича нали, такъв тип. Абе, ако сте фенове на първия Alien, гледайте го, то е още едно такова нещо. Е. Да, ти не казваш, е различно. И какво от това? Още едно такова ти казваш, нещо е. Ти казваш, между другото всички го сравняват с първия Alien, обаче много хора се базикат и казват, че това е като оригин история на Venom от Spider-Man, който между другото има до някъде логика, но на мен лично страшно ми харесва този филм. 7 от 10, обаче е добра оценка. И наистина Райан Рейнолдс прави добра роля, Джейк, нали, за Ребека, естествено те си нали, причината да купиш да го гледаш, но абсолютно. Много, много, много приятно направен филм, като за хорър в космоса е супер, аз също съм на точно, който не е. Точно това, което искаш. Е, сега както сме на вълната на Alien, на Alien Romulus, като сте на тази вълна, ако случайно не сте го гледали тогава или като сте забрали, посетете си го супер приятно е точно в вълната. Абсолютно. И това, което... Това, което ви обещах да ви кажа, е за Blink Twice. Да. Режисьорски... Аз се включа.
Тук ясно. Да, режисьорския дебют на Зои Кравиц с Чанинг Тейтъм и Наоми Аки в главната роля. Сега, това, което аз искам да кажа за този филм е следното. То има проблеми, този филм, така е. Има проблеми и то до някаква степен има сериозни проблеми. Да. Само, че според мен той много си струва да се гледа и като цяло аз по-скоро излезнах с положителни впечатления от него. Той първо изглежда страхотно. Просто цялата пишност и цялата, така да се каже, защо хората се съблазняват от парите и лукса на богатите хора, въпреки че още от началото знае, че сигурно не им е чиста работата, е изключително добре представена. И той е отговор на този въпрос, само да кажа. Точно така, точно така, да. Но според мен, особено имайки се предвид, че е режисьорски дебют, според мен Зои Кравиц прави така една сериозна заявка, че от тук нататък много ще трябва да й се обръща внимание като режисьор, защото филма просто е стилизиран по много готин начин, примерно саунд дизайна е страхотен, много як. Сега, има наистина проблеми с сценария, но това, което искам да кажа, нали, без спойлери, но то е по-добра версия на някои такива филми подобни, които сме гледали в последните години, например Don't Worry Darling. За мен това е по-добра версия на Don't Worry Darling. Цялото време си мислих, че как е това е някакъв еквивалент на Don't Worry Darling и е... Да. Е така... Но някой прави такива филми по дяволите. Кой иска да ги гледа тия тъпоти? Направо не мога да разбера. Ами, да, така е. Сега, смисъл, много ми е интересно да чуя ти какво ще кажеш. Наистина е така. Смисъл, това е един филм, който иска да каже нещо, ама ние това нещо вече сме го чували хиляди пъти казано. И той не е особено оригинален и така нататък. Примерно, сега, аз лично на мен в този жанр от последните години, без съмнение, Promising Young Woman ми е любимия филм. Смисъл, от тези филми, от този филми, нали ми е този, който най-много ми харесва. Но ако все пак, ако трябва да ги сравняваме, според мен този е по-добра версия на Don't Worry Darling, по-добре му е, чисто драматургично, по-добре му е структуриран. Това е по-добре издържан на Don't Worry Darling. Тук е някаква адаптация на Айра Левин, на творчеството му, обаче... Да, все пак имаш нали, по-добър сетъп, повече време имаш да прекараш. Големия проблем на този филм е, да, че той е много, нали, така, иска да каже нещо и съответно, нали, малко става мес там. Другия голям проблем е, че освен тримата главни герои, а той има силно 7 поддържащи персонажа, освен тримата главни, никой няма никакъв характер. Ама нула, просто нула, нищо не... Персонажи няма, никакъв... Нищо, да, нищо не научаваме за тия хора, освен, че нали, те ги играят актьори, които ние познаваме. Ние знаем кой е Саймън Рек, знаем кой е ли Хейли Джо Озмънд, нали, така нататък. Но наистина, в смисъл, и това е проблем. Въпреки, че бих казала, че героинята на Джина Дейвис е изключение. Героинята на Джина Дейвис играе един тип герой, който много рядко се вижда в такива филми. И това беше интересно. И понеже, нали, той е много така с... Абе, то е странно, сега няма да навлизаме в подробности, защото наистина е спойлер, въпреки, че той започва с... Сам си разваля спойлера, което също е проблем. Ама проблем ли е, защото наистина трябва да го има. Той започва с trigger warning. Да. И сега сигурна съм, че хората ще имат много мисли за това. Според мен обаче местата, на които този филм си позволява да отиде, може би не е лошо, че има trigger warning. Не знам. В смисъл, честно казано, на мен лично впечатлението ми общо взето е по-скоро позитивно. Аз съм по-скоро доволна, въпреки че наистина особено като минат 1-2 дни и малко се смъква. Да. Аз държа да кажа, че този филм на мен не ми хареса. Аз харесвам жанра трилъри. Като ефтина версия на Айра Левин и Степорски съпруги ми е. Don't Worry Darling ми беше същото. И съжалявам, че трябва да го кажа, обаче Наоми Аки не е лидинг лейди. Сори, че трябва да го кажа. Това е абсолютно лидинг актриса. Не мога да си представя, че някой би зарязал богатство и каквото е бил за да тръгне с някакъв залеза. Не мога, I don't buy that shit. Лъчо я беше гледал в филма за Уитни Хюстън. Аз не съм гледала този филм. Тя е чудесна актриса, но... Тя беше готина в Уитни Хюстън за филма за нея. Беше много добре там. Ама и аз съм съгласен, че не бих тръгнал към залеза с нея. Тя е много такъв практичен актьор, добър актьор. В смисъл, когато даваш и задача, и тя изпълнява чудесно тук.
Но то е като да гледам курс по актьорско майсторство, където сега в надвис съм гледала много такива. Учителя нарежда там 5 човека, всичките трябва да играят и им дава задачи. Те го правят. Те са, че го правят, нали? Това им е работата. И тя го прави. Аз просто не мога да го байна това. Персонажите абсолютно плоски, няма нищо там. И интригата, в мига, в който разбереш, това се разбира в средата на филма, в мига, в който разбереш какво се случва в действителност, филма е така потъва просто. Сюжето, той потъва. Той потъва. Няма нищо. Нищо ново не ти казва, нищо ново не добавя към жанра. И аз бях такава, защо? Какъв е този филм? И защо той е оригинална история, който трима души са му писали сценария? Аз направо не му повярвам. И, или там двама. В смисъл, много са, не един. И аз бях така не го разбирам. С изключение на естетиката, която е, той е много красив. Тук съм абсолютно съгласна с Леда. Той изглежда много добре. Чанинг Тейтъм, by the way, аз харесвам Чанинг Тейтъм. Чанинг Тейтъм, в който съм го гледала, от драматично през комедийно всичко, на Чанинг Тейтъм му се получава. Той седи добре на екран и аз мога да разбера, виж, Чанинг Тейтъм е leading man. В смисъл, да, с него ще трябва. Това мога да го разбера. Е, дори в тази тъпотия Fly Me to the Moon, той въобще беше тотален мисказ в този филм, обаче като го видиш на камера, абе камерата го обича. В смисъл, той седи добре и запълва добре камерата и му вярваш, че е leading man, както ти казваш. Да, той седи добре, ти му вярваш, купуваш някакви тъпоти, които той ти продава и си кажеш, да, окей, включително и в малката роля, която имаше в Hateful Eight, това ли беше? Да, да. И пак и там, нали, Чанинг Тейтъм е добре. Всички останали, обаче, както Леда каза, те са като някакви, като Розенкранц и Гилденстерн. Да, нямат никакви, никакво персоналити. Няма никакво значение, кои са тези хора. Особено, даже всъщност, у нези груповите, двете мацки. Да. Там 5 жени, но тия двете, които бяха като двойка, дето бяха нон-стоп пияни. Да. Ете, като двойка, те работят много добре. В смисъл, те работеха. Да. Като Розенкранц и Гилденстерн, но всичките бяха такива. То нямаше никой един друг персонаж, който да изпъква. Няма персонаж, който да изпъква. Няма така е, така. Наистина, абсолютно си права, Зузи, че в момента, в който ти разбираш какво се случва и просто се губи доста голяма част от интригата, защото не те всъщност не ти показа тия герои. Да, ти някакси искаш да разбереш, нали, как ще свърши, защото, нали, е сега как ще се завърти, но нямаш емоционална привързаност към тях. Но въпреки това, според мен, и наистина то много след това заед с, нали, така да се каже, нали, как ще се завърши тази история, смисъл, как ще се завърти, така да се каже, кръкчето, как ще се върже панделката и така. И по-скоро е, нали, по-скоро е стилизиран, но въпреки това, според мен, е, за това, което е и за типа стилизиран филм, който е, нас наистина излезна с доста по-позитивно чувство от него, отколкото Don't Worry Darling, който той на всичкото отгоре, защото Don't Worry Darling също е стилизиран по интересен начин, но той просто... Сюжетно е брутално зле. Да, да, там си е толкова скучно през половината време и накрая и ревила ти е толкова, бате, кво, ма това въобще не работи. Тука не е така, тука нямаш някакви супер зяещи сюжетни дупки, примерно. Не, нямаш. Да, тя да. Си бъде навързано. Да. Логика в това. Всичко, което се именно. Случва, логика. Именно. Нали? Та, това, което искам да кажа, е, че все пак е по-добрия вариант на такъв ти филм, но наистина не е нещо... Има сериозни проблеми, които са да, доста така свалят от overall впечатлението. Да, защото четох, че това е най-добрият тривър правен. Аз какво? Абе, глупости. Това дали са ги писали пак някакви AI, такива като на Мегалопол. Ема не, има и предвид, че това отново е поредния пример за това какви различни неща във всеки колко различен интернет има. Защото на мен пък в YouTube ми излизат само издисно клипчета, наречени Is Blink Twice the worst movie ever made? Не е the worst movie ever made. Като възслушам, им чувствам, че имам същото изживяване, както с Don't Worry Darling, защото той работеше за първите 20-25 минути и в един момент тръгва надолу и като видиш ревю и вече излизаш от киното. Но тук им чувствам, че е нещо сходно. Надолу скоростта е бърза. Само ще кажа, че надолу скоростта е толкова. Аз искам да чуя Леда да завърши това, което беше обещала от предния път и да каже дали новия Гарван си струва да се гледа на кино, защото да. Този филм беше изяден с парцалите и е една от големите бокс офис бомби на тая година
И навсякъде, където и да отвориш, всичко е негативно. Няма нищо позитивно за този проект, колкото и да се радваме на Бил Скарсгард. Та интересно ми е, Леда, ти не си гледал оригинала. Обеща, че ще гледаш първо ремейка и после ще гледаш оригинала. Кажи сега на нашите зрители, нас. Е така, ще видиш гледам. Не съм забравила, но не съм го гледала още. Чакаме, Леда, с интерес. Твоя коментар за Гарвана. Та, седмица ходих два пъти на кино. Какво повече искаш от мене? Не може и Alien и Blink Twice. Ще го гледам, не съм забравила и наистина, както съм обещала, ще изгледам първо новия и после оригинала, но просто не съм стигнала до това още. Добре. Okay. Добре, аз искам само да спомена последно гледане. Успях да изгледам Long Legs. Супер. Значи предишният ни епизод, който днес ще пусна, е точно за Long Legs. Окей, много се надявам на вас да ви е харесал толкова, колкото и на мен. Доста ме изкефи. В него има много Той е много странен филм, защото в него има много елементи, които, когато ги чуеш по-отделно, може би няма да проработят. Вижте, казва си, какво? Не. Обаче, някак си в тази сюжетна структура, с този актьорски състав, в тази стилистика, тези неща работят. Хорър филм с свръхестествени елементи и с трилър елементи. Майка Монро е топ. Абсолютно мега. Николас Кейдж. Моля се, тук да не почваме. Той е уникален. От първата му сцена, където аз си мислех, че нещо в моя телевизор не е наред, защото се вижда торса му и горната част на устата. Ето така. И в един момент той се навежда, защото казва I'm with my long legs. И се разбираш, че той нарочно е стиман по този начин. Този фрик безобразен. Аз дълго време не знаех, че филма всъщност се развива през 90-те. Беше 90-те някъде. 90-те, да, 90-те. Аз дълго не знаех. В един момент осъзнах, те нямаха мобилни телефони и бях такава, от някакво друго десетилетие. И това работи. Това работи добре, защото 90-те като време е някакъв период, който е много така умело избягван от киното. Някакси те не седят там, не правят филми в този период, незнайно защо. Толкова чудесни неща са случили тогава. И естетиката, стилистиката, Николас Кейдж не го коментираме дори. Леда, ти не си огледава, нали? Не съм, не. Long Legs вече на стриминг, може да се наеме в Apple или в Amazon, може да го гледате. Има го на стриминг, има го да си го пуснете, както искате, смисъл по кината няма се появи. Той е много артхаус филм. Сигурна съм, че много хора се страми от тях, няма да го харесат, се страми хич не го хареса. Той излезе по кината в Англия и тя не го хареса. Но при мен елементите на хорър, трилър и разбира се свръхестествен елемент в комбинация по този начин абсолютно работеха. Препоръчвам с две ръце. Ако може да гледате едно нещо другата седмица, отделите си време само за едно нещо, то със сигурност препоръчвам да е този филм. Да, обаче, тук къде ти кащи условността да си падате по такива, по такъв жанр филм, защото е много специфичен, нали? Не е за всеки зрител. В него има препратки към Мълчанието на агнетата, със сигурност. Ние това обяснявахме в подкаста, точно това да сега аз го обработвам, докато си говорим и гледам как споменаме толкова нови филми, от които е така си щипвал тук от там по нещо маничко, нали? Обаче си прави неговото, нали? Да, така. Някак си е тюрлюгил вече от 7, от Зодиак. Да, от Зодиак и същевременно с това, то тюрлюгил вече от тези неща, от истински истории за серийни убийци и същевременно с това е сам за себе си някаква негова си стилистика, естетика и негова си история. Абсолютно. Леда вече сигурно сваля филма, докато си говорим и... Звучи супер, супер звучи. Аз съм съгласен с всичко, което Зузи казва, само с една минута, защото наистина казвам на нашите зрители, ако искате да слушате повече за Long Legs, предишният епизод, който вече е качен на канала, там с Благой, с Дринов и с Купарански си говорим на дълго и на широко спойлери. Е, момчета сте казали чудеса, аз ще го изгледам този епизод, сигурно съм, че да, ще го кача днеска, но докато вие като гледате това видео, той вече ще е качен, мога да го видите там подробно. Мисля, само ще кажа значение, че това, което Зузи каза, е абсолютно вярно. Това е бокс офис филма на годината, направен е само за 10 милиона долара, а е направил над 100 милиона и е най-успешният проект на Neon. И както каза Зузи, Майка Монро, Николас Кейдж, Озгуд Пъркинс, режисьора,
Макар нали, да прави омаж към толкова много филми, той успява да си остави своя собствен отпечатък в психотрилър жанра и особено и финал е брутален, много ми харесва. Абе, тая година, за сега, това ми е любимия филм. Дюн е на второ място, въпреки че са тотално различни. Дюн е блокбъстър, това е нишов филм, но Long Legs е 10 от 10 за мен лично. Препоръчвам го с не с две ръце ми, с колко четете. Работи, работи много добре този филм и аз препоръчвам хорър фенове и изобщо фенове на така трилъри. Това е нещо, което трябва да гледате с две ръце. Гмуркайте се, няма съжалявате. Пре, нещо ми интересно, чуй Леда какво ще каже като го гледаш, защото и тя е фенка на Николас Кейдж, а и тя чака този филм, така че Леда имаш още... Той е мега е този филм. Той, има... той се появява много малко на екран. Реално много малко. Той и Антони Хопкинс колко беше там? 7 минути? 16 минути, да. 16 минути, да. Така че... Обаче... Знаете ли къде другаде се случва това? В Ренфилд. Ебати тъпия филм, обаче Николас Кейдж за 20 минути е там и е перфектен. Е, той е перфектен Дракула, да. Тука работи. Ти не мога познаеш, че това е Николас Кейдж. Значи аз не мога да повярвам, че Николас Кейдж говори за пенсиониране. Той е на 60 на колко е вече. Обаче сега в края на кариерата му той прави един от най-добрите си роли в цялата кариера. И защо ще се пенсионира, ай молите се. Смисъл, ако продължава същия дух, то човек бати наследството ще остави. Да не се пенсионира, предлагам аз. Да не се пенсионира и ние няма да се пенсионираме, но ни е интересно на вас, нашите уважаеми зрители, кое ви е най-интересно да гледате през септември, толкова много заглавия изплюхме пред вас, че наистина като се замислиш толкова много неща за гледане през септември, сега знам, че не всичко ще се изгледа, но има неща и за големия екран, за малкия, кое на вас ви е най-любопитно и най-интересно, какво мислите за Пришелеца, за Long Legs и за другите заглавия, които споделихме и съответно има ли нещо друго, което ние сме изтървали, с което трябва да наваксаме. Мисля, че това беше всичко от нас. Отново искам да благодаря на Зузи, на Леда и се надявам следващия път да сме с още едно квадратче на екран, да сме пълен екран, нали, Дринов да се присъедини или някой друг. И това беше всичко от нас. Благодаря отново и ще се видим съвсем скоро отново на кино. Чао, чао!